Здравейте! Поръчах си от Decathlon една пратка за велоориентирането чрез EasyBox. И сега се мъчим да си взема пратката. Имам един SMS. Да видим сега. Добре дошли. Получаване. Получаване казах. Готово. Ето ми и пратката. Уверете се, няма повече пратки. Да кажем, че няма. Колона 2 клетка. Готово. Супер! Скоро ще ви покажа и какво съм си купил от Decathlon. Само да видя това нещо ще може ли да се случи. Ама готово. Перфектно. Айде до анбоксинга на това нещо.